Представям ви виждането ми за техническата картина на металите злато и сребро. При тях наблюдаваме ускорение на нисходящия тренд, който към момента предполагам, че е корекция на дългосрочният възходящ тренд с цел нови исторически върхове на металите. Към момента обаче цената се движи в ясно очертан нисходящ тренд, който се ускорява вече за трети път, като последователно бяха преодоляни подкрепите 1760 и 47 и в момента 1714, като следващата цел в посока надолу е 38,2% корекция, което се намира на 1693 долара за трой унция. Предполагам, че до края на седмицата това ниво ще бъде достигнато, ако тази тренд линия с зелено върху графиката остане в сила. Като при това ниво, евентуално ще очаквам приключване на корекцията и съответно сигнал за дълги позиции, но до тогава натискът определено е в посока надолу и късите позиции са за предпочитане. При среброто също имаме ускорение на нисходящия тренд. Тук имахме в по-ранната фаза на поевтиняването един добър сигнал за къси позиции. При среброто 38,2% вече са достигнати, като в посока надолу следващата цел е при подкрепата 31,30. И евентуално, ако и това ниво бъде преодоляно, следващата подкрепа е при 50% корекция или 30,80 долара. Като около тези нива ще започвам да се оглеждам за евентуално приключване на корекцията и да търся вход за нови дълги позиции. Мерси за вниманието, успешен тренинг!